Connect closer, so they get them моите and твоите чексес. Да. Аааа, много. Здрав. И моите. Split screen. И моите. Ае, първия... Ние имаме с Влади първия Minecraft BG split screen в историята. Да. Добро. Аз имам първия публичен сервер, а не? Да, в който, в който не можах да влезна, Петка. Ти не се кандидатирай. Между другото, аз имам първия публичен сервер. А, това беше привид. Не беше привид. Привай. Каза се личен. Да, също. Вашия извъртен език бате на всичките. Сервера ми е привате, привид, завид, открит. Ама никой не го казва правилно. Просто кажете, че е личен. Абсолютно никой не го казва правилно. Привате. Как са private, бе, човек? Не си ли гледал... Как се правят, ако ще казвате на английски, казвате private. Не си ли гледал private spice, а? Това не е много дебилно, Адам. Много ме дразни хора. Сервера ми е private, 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 завид. Това е кандидатури, ще влезете, сещате. Трябва кандидатури, абе, какво ми пука, бе? Аз ще направя мой си сервер и ще си цъкам в него, бе. Мате, трябва и кандидатури, глупости, че. Като на хората им трябва просто си влезе това някаква IP като сервер. А ти ли ще правиш сервер като хората или ще баш майката? Я ме телепортни, че не знам къде. Боби... Телепортни сам, не ми се занимава. Боби Дълги е казал обаче, че може да пусне отново сервер. Толкова ще пусна, колко... Колко сега ще пусна? Е, какво нашия сервер беше много велик, чек? Да, е, нека да спана, леко да го преба. Да, чек, някакъв такъв. И някакъв е пана, защото нищо не е на враг. И най-якото беше, че виждахме пароли. А, това нищо! Окей, ходим, мама. Велич! Не. А, за това ли сме ходили, бе? Чек, Иво спа... Яме портнете. Дам за храна. Пепка, ти трябва да седиш там, брат, защото... Yeah, портни се сам, да. Той не знае никой. Той не знае никой. Те сме баяда вече, обаче. Кон! О, си не... А къде е Вириджа? Някой е... Няма го Вириджа. А, аз ти мислиш, че сте намерили Вириджа, човек? Не. Е, стига. Аз мислех, че сте намерил, ама не съм. Гадно е, знам. Имам хъш! Подай ми алкохола. Опа, викат ме. Па. Вземи си моркови. Моркови? Моркови. Ей го седлото, така. Сега ще го фурлях, където никой няма знае. Вие къде сте, пичува, вие къде избягате? Да, тука съм при коня. Ела тука, бе. Аре, бе. Аре, бе. Някой язди коня ли какво? Как се, не, никой. Как се опитам я кон? Сядаш върху него, докато не се появят сърца. Не, това е тъпо. Това е та черна вълна, бе. Това е много тъпо. Това няма никакъв смисъл в момента. Само аз ще ям върху него, бе, мой кон си. Ще се кажа... Кондио. Кондио. Аре, бе, Кондио, приеми ме, бе, Кондио. Приеми ме в живота. Приеми ме, Кондио. А някой мой намери нещо такова. Ябълка е нещо такова да отсече някакво дърво. Аз имам ябълка. Аз имам ябълка. Не имаш! Ей, гим, гим, гим. За какво ти е ябълка? Защото ако му дадеш ябълка. Его. Сега ще се кача и сега ще е хубав. Его. Его. Сега ще е хубав. Видя ли? Его. Его. Оп! Конче микрогонче. Тередере. Его, как ти бери. Уу, бак скача, той скача, той скача, уу. Бата трябва да мога по двама на кон. Ще е яко. Ма, знаеш ли ще е тъпото са? Кво? Че не знам как да го върна. Си ли? Не знам пътя. Май сме натам. Ами, телепортваш ли до пепката и се телепортваш с коня? Коня няма се телепортна, ме. Пробай го. Ние сме тука с коня, брат. А, така върна. Еми, ху, стой си. Той се махна, че съм матка. Аре, Боби, сега като се телепортна, му крадеш, кой не бяреш. Да, да, да. Че как спиш ти, Батман? Батман е. Баутон. Батман. Пропан. Бахман. На коня ли си, не съм? Че съм на коня, брат. Е, циганин! Е, дай си ми коня, бе! Чай, го покарам малко. Дай си ми коня! Как се слиза, как се слиза, как се слиза? Левшит. А, че, е бе. Ло, да го покарам, това е тип. Това е тип, чао. Отивам си.
Как се спринтва? А, окей. Аз знах, че може... Аз не знах, че може се спринтва с ком. И то не може. Просто е бавен. Не, не е много бавен. Че е яко некои ми каже на къде отивам. Какъв е смисъл от коня, като се движа със същата скорост като него? Ми, не. Ти не, взима не. Гладост. Аха, не ти не ми взима гладост. Окей. Много яка, много яка дума, е. Мерси, брат. Сега измислих. Умирам от гладост. Гладост. Да, аз умирам от... Гонче, вихро, гонче! Ооо, това го снимах, чек, това го снимах, чек. Това го снимах, чек, а? Това го видяха всички, чек, това джомп някакъв. Аре, бе. Аре, бе. Аз викам, вие сте мега надалечето, вие сте видели чекачки. Ма не знам на къде сме, само сме на тук. Къде сме? Координати не можеш ли? Сеш се да пускаш. Еми, някой трябва да се телепортира до пепката, братле, и да... Пепка, от... я ни напиши координатите. Не бе, не бе, не до къщата, брат. А, до... мене ми се бъгнал и като цъкна F3 ми показах X, Y, Z, не знам що. А, не може. Не може. Некой такова не иска се връщаме, брат. Ето е, ето е. Ама не съм сигурен дали си това. Сериозно ти казвам. Ха, не са това, бе, брат. Не са това. Еми, това не знам. Ами, стой, минус 130 едното, това го знам. Другото е босъл мек. Бате, добре, че се телепортнах, защото чувах как Creeper гръмва да това. Ти имаш боди за реакт. Окей, аре някой ми как координати, бате, някакъв е хубаво, защото... Да, се телепортна към Пепката. Пепка. Телепортни си. Кажи коментарите, бе, този. Ай, като цъкай F3 човек, сериозно не ми показвам. Ментус, ама аз на Ментус му казвам. Да, добре. Аре, коментрирайте, бе. Значи, Хикс е... Ай, ще ги напиши. 128. Оу! Джи-джи! Игра е 68. И зеда 311. Това е за къщата ли, фо? Да. Ехе, минус колко? Е, то си пише, минус 128. Аз съм на 1000 и нещо. Ехе. Окей. Поргали? Значи. Опа. Окей, минус. Абе, до колко ще снимаме, бе? Нещо. Е, докато не се върна. Докато не се превърнеш. Да, съм си вкъщи. Аха. Крипър, не. Конче, вихро, гонче. Аре бе! Аре, чакаме Влади да се превераш, се кача на Байошока. И някой иска ли се кача на Байошока, примерно? Ти идвам се кача на Байошока. Ще се превера с тоя кон. Опа, аз обърках пътя, че. Това ти е мисията, бе? Куртана, бе! Накрая като ме видите, бате, с тази песен ще си идвам. Добре, каква е тази стълба на обратно тука? Не знам, брат, каква е стълба. Тук има някаква стълба на обратно. Някой ще гаджия я сложи, според мен. Някой конче викрогонче. Конче викрогонче. Да ми можеш да направиш. Пак някакия Байошок, брат. О, човек! А, не! О, не, конче, фак! Не, помнят, не бутна ли? Не, брат, не дей. Не, бе, само пепата ще бутна. А, бра. Аре, конче. Маля, как истин си сте да беше. Фак. Ще мрая, стой! Фак! Стой! Къде си я, бое? Не, ще мрая, не, стой! Стой, бе! На колко сърца си? Две сърца. Holy shit. Предаваш ли се? Обещаваме ви в следващия епизод, че сме подготвили списък с неща, които ще... Сценарии. Айде! Що някой е заклещил Watchtower, бе, човек. Fuck. Някой не му трогва. Лена, мак, ти си я бахте цигни. Добре. Ще ми избягаме. Откъде ще дойде Влади? От метрото ли? Нямам че. Спаси, брат. Лагнах ми, брат. Ой, двамата ли паднахте отгоре?
Давай, избутахме си двамата на време. Wow. Аз го бутнах и тръгнах назад и ми лагна играта и забих. Кажи, аз те избутах. Господ. Не, конче. Твой. Атка. Войтайте ми. Не знам. Бата, аз правя най-якото нещо. Кончето ми е на дришка кръв, човек. И се пробвам да го върна. Някой мога направи такова за най-конюшно. И важенце, защото, нали... Аз не знам как се прави нито на ответ, така че някой от вас. Как се крафтва конюшня? Лекота крафтна гана конюшня, една такова важенце на крафт, просто и готово. Аз имах, ама умрял съм с него. Да ти... Имам готово, като намерим го канал. Да, как да го прекусиме това конче? Конче ви конче. Конче ви конче, конче ви конче. Вече аз конче. Нали се каже конюшок, нали че конче? Не, може би то, що се обажиш ти, а? Някакъв як ли си ти? Окей. Ти си ли? Конче имаш? Конче ти конче нямаш, така че имаш просто обажиш. Така. Ще го намеря това конче. Аха, ей Пепка, жалък! Така. Какво съм направил? Нищо е. Ми тога. Не бе, това ти кажа, просил ти ще. Ще се върна, човек. Ще се върна. Ей, какво бе, беж бе? А, зомби ме бил. Е, бах ти. Е, цигни.